Добър ден! Днешният урок е елементи на нотната писменост. Както ви е известно, нотите са една универсална писменост, която е еднаква за целия свят. Може да се събере един оркестър, всички музиканти да бъдат от различни страни, но когато те си вземат нотите, ще направят музика. Нотното писмо е много рационално и ако разберете как стават нещата, вие ще можете да прочетете всички ноти. Пишем нотите на петолинии. Това е система от 5 успоредни линии, които се броят отдолу нагоре. Първа линия, втора линия, трета линия, четвърта линия, пета линия. Между тях има междулиния. Първо междулиние, второ междулиние, трето междулиние, четвърто междулиние. На линиите и между линията пишем ноти. Това определя тяхната височина. Но за да знаем коя нота на кое място седи, на нас ни е необходим ключ. Най-известен е сол ключ. Той се завърта около втората линия и по името си той определя, че там на втората линия стои нотата сол. Освен сол ключ, в музиката се използват общо 15 ключа. 5 сол ключа, 5 фа ключа и 5 до ключа. Всеки от тях сменя имената на нотите, но това е необходимо за музикантите. Единствено професионалните музиканти използват всички ключове. В училище се използва сол ключ, който, както казах, определя местото на нотата сол. Втора линия на петолинието. Ето как са нотите на сол ключ. Под петолинието на първа спомагателна линия стои нотата до. Под петолинието ре. На първа линия е нотата ми. На първо междулиние нотата фа. На втората линия, там където е завъртян сол ключ, стои нотата сол. На второто междулиние стои нотата ла. На трета линия е нотата си и на трето междулиние до от втора октава. След сол ключ стои размера. Размера има вид на дроб, но всъщност това не е дроб, а един тактов показател, който показва на колко броим. 2/4 означава 2/4 във всеки такт. 2/2 означава 2/2 във всеки такт. Оградение в червено 4/4 означава 4/4 във всеки такт. 5/8 е 5/8 във всеки такт. Веднага след ключа се пишат знаците за тоналността, ако има такива диези или бемоли. След диезите или бемолите стои размера. Така ключа, знаците за алтерация и размера правят така нареченото предписание, което стои в началото на музикалния текст. Съгласно размера, нотите са групирани в така наречените тактове, които са отделени с тактови черти. В края на произведението
се слага знак за край. Това е една двойна тактова черта. Ако е необходимо да повторим определен пасаж, той е заобиколен от двойна черта, в която са написани, пред която или зад която са написани точки, и от страната на точките ние повтаряме музиката, записана там. И така, ако има записана музика между тези два знака, тя трябва да се повтори. Освен знака за повторение, друг начин за съкратено записване на нотите е прима волта, секунда волта или първи край, втори край. Виждате оградените с 1 и 2 тактове. В случая, след като се изсвири до 8-я такт, ще се върнем на 5-я такт, ще повторим, но вместо 8-я ще изсвирим 9-я такт. Нека да видим как звучи. И така, в този урок се запознахме с най-често срещаните и използвани елементи на нотното писмо.